И така, на финал сме на предаването, но преди да си пожелам хубави почивни дни, поглеждаме към климатолога Симеон Матев, който е на пряката ни линия. Симо, здравей, радвам се да те видя. Здравейте. Хубаво време ни чака събота и неделя. Знам го преди да ни дадеш детайлите. Колко хубаво ще е то? Ще стигнем ли до тези прословути над 25 градуса? И след това какво ни чака? Да погледнем и към другата седмица. Но първо, събота и неделя. Събота и неделя за 90% от хората. Перфектно време за събота и неделя. С много слънчеви часове, с високи температури, с почти летни стойности, забележете. В съботния ден максималните ще бъдат между 22 и 27-8, а в неделя ще има точки в страната, които ще отбележат над 30 градуса, стойност, която изобщо не е характерна, естествено, за макар и края на март, но веднъж на няколко години се случва. Тази година ще е от тези, в които ще отбележиме лятна стойност през март. Сутрин също няма да е студено, минимални стойности между 5 и 10 градуса, изобщо перфектно време за работа на открито, стига само работа и за разходки в планината. Така щях да кажа, стига с тази работа събота и неделя, да си почине малко, да има и разходки в това хубаво време. Така е, но все пак се намираме в период през в годината, в който в момента е периода, през който трябва да посеем нещо, за да можем несен пък да съберем или да поженем нещо, така че хубаво е да има развлечение, но да не прекаляваме. Сега, понеделник какво ни чака? Изобщо тези хубави температури, високи, които чакаме събота и неделя, как ще се преформатират за следващата седмица? Да очакваме ли рязко застудяване? Така, новата седмица в лицето на понеделник ще започне така, както ще свърши и старата, с предимно слънчево време. Да, ще има времени за облачавания, по-скоро за украса по небето. Температурите ще останат високи, между 25 и 30, дори на места ще има по-високи. А той си с лято си му се задава. Абсолютно, затова казах, почти летни температури, почти единствено и само заради все пак нощните, които са, не са с летни стойности. Естествено, всяко хубаво нещо си има и край. Този край ще настъпи не много рязко във вторник, когато около и след пладне през страната ще премине студен атмосферен фронт. Той ще е причина за краткотрайни валежи. На места ще има и грамотевици. Към този момент валежите не изглеждат да крият някаква потенциална опасност. Ще понижат температурите и в сряда вече ще е с около 10 градуса по-студено или максимални стойности между 15 и 20. Отваряме една скоба. Да, захлаждане, но температурите ще останат по-високи от обичайните. Напредвайки през седмицата, отново ни очаква повишение на температурите и към четвъртък, петък, следващата седмица, отново на много места максималните ще бъдат над 20 градуса. Знам, че се питаш и ти, зрителите на Нова Нюс, до кога това лятно време. Към този момент има голям шанс това топло време да приключи някъде около 8-10 април, когато ще настъпи по-сериозно застудяване. Температурите ще доближат априлските норми, казвам априлските, не мартенските, което означава едни максимални стойности от порядъка на 12-17 градуса. Това застудяване в края на следващата седмица също към този момент изглежда ще бъде придружено и с валежи. Разбира се, към този момент не може да се каже къде и колко ще вали все още по онзи процес. Връщам се обаче на тази събота и неделя, защото казах 90% от хората, че са доволни за това топло време. Има едни десетина, които все още искат да е зима, търсят снега, могат да го намерят по високите части на планините, където времето също ще бъде подходящо за туризъм, с оговорката, че топящия се сняг и реките, които тъкат по пътеките, крият своята опасност. Опасност има и по най-високите части, половина опасните улеи, където не е изключено свличането на лавини заради топлото време. Ски сезонът все още не е свършил, но по-добри условия може да намерите над 2000 метра надморска височина. Много благодаря, Симо, за тази информация и то толкова хубава, вероятно като добра новина за всички наши зрители по отношение на почивните дни, а и на другата седмица. Така завършваме. Да не пропуснем твоето финално послание към зрителите. Давай! Да, и нека времето бъде с нас!